Без съмнение, Лондон предлага безкрайен избор от културни събития за всеки вкус. Вижте какво сме ви избрали тази седмица. Тейт Бритън ни предлага да посетим две изключителни изложби, свързани с художникът на светлината Джозеф Уилям Търнър. Едната, наречена Късният Търнър, обхваща последните 16 години от живота на велики английски художник, а другата е инсталация на датско-исландският художник и скулптор Олафур Елиасон. Той е изолирал цветовете и светлината от 7 картини на Търнър и ги е представил на огромни кръгли платна. Само за една седмица между 19 и 25 септември в известният Барбикан център може да видите филма 20 000 дни на Земята. Музикалната легенда Ник Кейв ни допуска за 24 часа в живота си и ни разкрива един ексцентричен микс от измислици и факти за раждането на проектите му. Дори старата му дружка Кайли Миноуг се снима в творбата на Джейн Повърд и Иан Форсайт. Тя самата ще ни попее и потанцува в лондонската зала O2 между 29 септември и 1 октомври. Приятно гледане! Hey, I'm Ria Rutzinger. I'm the artistic director of Impulse Dance Workshops and Research, and you're watching London Arts from Vienna. Всичко започва през 1984. Една от най-креативните години на 20 век. Именно тогава културният менеджер Карл Регенбургер и хореографът Исмейл Иво започват международните танцови седмици във Виена. Целта е да се дава възможност на съвременното танцово изкуство да достигне до повече хора. През 1984 6 преподаватели обучават студенти в 20 семинара. Опитът е толкова успешен, че след 4 години са добавени и представления и така се ражда Импулс Танц, най-големият денс фестивал в Европа. Всяка година Импулс Танц дава възможност на стотици любители и професионални танцори да се обучават в семинарите на известни преподаватели. Could you please tell me more about the teacher here in the contemporary jazz class? Salim Gavlos. He's originally Flemish, but he has moved to New York already in the late 80s, early 90s. Then was with Madonna for 4 or 5 years, toured twice, choreographed her show. He was in Buenos Aires for the last 6 years. And any other famous teachers, participants? And also another jazz teacher, Jermaine Brown, who worked with Christina Aguilera and Britney Spears and Jennifer Lopez. In contemporary dance, again, your very own Ivo Dimchev, for instance, is probably one of the biggest stars in our festival. Сега ще ви срещнем обаче с Акеми Такея. Родената в Япония, но работеща от 23 години в Австрия самобитна артистка, представи пред леко шокираната публика своите малки истории за СОС. Една игра на думи, която представлява 32 кратки хумористични сцени, един вид комплект за първа помощ за изгубени души и тела. In 31 seconds, I have to reach the point. All the perspective, all the directions that I developed until now is in a way symbolically presented. I don't feel I'm European, then I'm not anymore Japanese. When I'm back to Japan, it's something, it doesn't fit anymore. Ich mean I, self, is really changing. Една от най-обсъжданите представления беше това на австрийския хореограф Крис Харинг. Talking Head или Говореща глава е проектът му, който тънко се подиграва на обсебените от социалните мрежи обитатели на планетата ни. Той ни показва с изразните средства на тялото, танца, съвременните технологии и дори на голям картон цената, която всеки един от нас плаща за присъствието си в интернет. Импулс Танц вече се подготвя за следващото си издание през 2015. Ако искате силното българско присъствие на фестивала в лицето на Иво Димчев да се увеличи, най-престижният денс фестивал в Европа ви дава тази възможност. Очаквайте интервюто ни с провокиращия талант Иво Димчев в някоя от следващите издания на Лондон Арт. От нас прекрасна седмица и до вторник!